Нашия бизнес се казва CheckoutX. Занимаваме се с подобрение на чекаут процеса на онлайн магазини, като се фокусираме върху две основни неща. Едното е по-добро потребителско преживяване или как възможно най-лесно някой да си купи нещо от онлайн магазин. И второто нещо е, след като някой си купи нещо от онлайн магазин, то как да може да си купи още нещо по възможно най-лесния начин. Най-елементарният пример в офлайн търговията е, когато си купиш джинси, ти предлагат втори на половин цена. На пазара сме от 2 години, в момента оперираме с около 4000 онлайн магазина, предимно в Западна Европа и в Щатите. За тези 2 години сме реализирали около 8 милиона чекаут транзакции, които се равняват на около 450 милиона евро. Фирмата е изцяло българска, в момента работят 12 души от 6 държави. Аз съм соло фаундър и имам нужда от този опит понякога, просто някой извън компанията да погледне какво правим, да ни насочи в правилната насока.